Извънредната епидемична обстановка отпада официално от днес. Маските падат, но който иска, може да си ги носи. Да си припомним какво казаха здравния министър професор Сербезова и главният държавен здравен инспектор доцент Ангел Кунчев и следва разговор с доцент Дончо Дончев за личната му битка с коронавируса през последните 2 години и за помощта, която оказваше на другите болни. Макар че вече не представлява такова предизвикателство и натоварване на здравната система, заболяването е тук и всеки от нас трябва да съдейства с поведението си, да го ограничим, за да не посрещнем Коледа и Нова година, например, с нови ограничения. Всяко нещо свършва рано или късно. И доброто, и възможно най-лошото. България е сред 4-те страни, които имат в момента и задържаха доста дълго време най-ниски стойности на заболяемост в Европейския съюз. Разликата между силно препоръчителна и задължителна е дали някой чичко ходи отзад и ви пише акт, ако ви нарушите нещо. Доцент Дончо Дончев работи във военната болница. След като преболедува тежко COVID, не само че стана редовен донор на плазма, но и даваше 2 години поред дежурства в COVID-отделението на ВМА. Здравейте, доцент Дончев. Добър вечер. Защо преживяхте по този начин COVID? Първо едно тежко боледуване, доколкото разбирам, и след това се отдават изцяло на лечението. А това беше съпричастие към хората, които са болни, или вашата лична благодарност, че все пак оцеляхте? Ами, всъщност аз се разболях по време на, да го нарека, първото доброволстване, първата вълна, когато всичко беше абсолютно неизвестно. Всеки един пациент беше нов за нас, всеки един детайл в организацията на изолаторите, това са отделенията, където тогава се отделяхме за 5 дни да лекуваме COVID болните, беше нещо ново. И не ми беше в плановете, но по време на тая първа вълна, докато бях в инфекциозното отделение, се разболях. Защо протече тежко, мога да разсъждавам, но не знам дали е толкова интересно за зрителите. Просто важно искам да кажа, е толкова, това... доколкото хората се чудеха дали тежкото преболедуване е свързано с други болести, например, не, други проблеми. Не, значи никога преди това, пък и след това, не съм имал каквито и да е проблеми със здравето. Понякога просто се развива една свръх... т.е. тя е имунна свръхреакция, защото всъщност е неправилна реакция, където се освобождават вещества в тялото, които нормално трябва да се справят с причинителите, с вирусите, с възпалението, а те всъщност увреждат тялото и това води до едно каскадно влошаване. Както е, така или иначе, прескочил съм. Слава Богу! Да. Слава Богу! Каква е тази снимка, вие сте ни изпратили? Ами, това всъщност е от втората вълна, първата алфа вълна, която аз бих нарекал вълната на изтощението. За всяка една от 5-те вълни, така мога да дам по едно определение, но тогава наистина тези от медиците в нашата страна, пък честно казано и в глобален мащаб, които бяха ангажирани с лечението на болните, много често се казва първа линия, това в болниците е последната линия, бяха отдавна надминали предела на физическите си сили. Единствено на физическите. Трябва да кажа, че абсолютно всички хора в COVID-зоните, това си беше една фронтова линия, бяха абсолютно решени да устоят, да дадат всичко. Добре, обаче вече маските падат. Никакви ограничения няма, освен тези, които човек сам вече може и иска и да си наложи. При условие, че COVID... Не, аз не знам СЗО да е обявило край на пандемията. При нас няма да се случват... Сега въпрос е, дали преди не прекалихме с това затваряне, с тези страхове, с тези маски, с това да не седнеш на пейка, да не се доближиш, коридори за възрастни, или сега прекаляваме, когато отпускаме, така да се каже... Хайде да започна отзад напред в този въпрос, който ми зададахте. По време на първата вълна, мисля, че в нищо не прекалихме, тъй като това беше в цял свят. По този начин се действаше. Аз не питам ние дали прекалихме. Аз по принцип питам как световен мащаб се управляваше пандемията. Дали не беше силно преувеличен страхът от нея? Не, беше напълно неизвестен. Това, че благодарение на стечение на обстоятелствата, защото 2 карантини една след друга се случиха тогава в България. След грип Б и веднага след това
за уханския вариант, макар че ние тогава не знаехме, че ще го наричаме ухански вариант на ковида. Благодарение на това в България има 4 вълни, т.е. 5 вълни, но само 4 пика. Благодарение на това ние не изживяхме този ужас, който изживяха Италия, Франция, Испания, където поголовно умираха хора, не само заради тежестта на вируса и защото наистина беше неизвестно какво да правим, как да се справяме. А сега другата част от въпроса ви, има ли обявен край на пандемията? Не съм чул. И аз не съм чул. Дори в България никой не е казал, имаме край на пандемията. Има край на мерките, които и без друго не се спазваха. Аз това искам да разбера, като има пандемия, как обявяваш край на мерките? И затова започвам да се чудя, дали преди не... Едно и също е. Пандемия. В единия случай се затваряме вкъщи и дори в парковете и в планините не ходим. В другия случай няма никакви мерки. Да. Кое е вярното решение? За периода на първата вълна това беше абсолютно вярно. Наистина не знам. Имайте предвид, че тогава нямаше нито разкрити толкова ковид-зони, нито толкова подготвени екипи, които да посрещат пациенти. Ако ни се беше случило да се разгори, както се разгорява в Италия и Испания, не ми се иска да мисля какво ще А какво научихте вие за вируса? Сега, през всичките тези. Да, ще ви кажа. И да довърша за това, което е сега. И без друго мерките не са се спазвали. Винаги тези мерки, които се обявяват в обществото, те не са решения толкова на специалистите, колкото на политиците. И трябва да се каже, че по време на първата вълна, поради всеобщата неизвестност и страх, политиците се вслушваха в гласа на специалистите. С течение на времето, бих казал още от третата вълна, за четвъртата, която беше изключително смъртоносно да не говоря. И сега вече за петата, която уж по-леко протича, но вече имаме и други решения, като ваксини и така нататък. Сега специалистите вече имат все по-слаб глас в решението на това какви мерки да се спазват. Така или иначе, това, което остана, е личната отговорност. Елементарни хигиенни правила да се спазват. Хората, може би, разбраха, че хигиената е положителна наука, това да си миеш ръцете, да Ако не трябваше COVID, за да се научим да си мием ръцете, ужасно, ужасно е това. Както и да го кажем, дори в глобален мащаб, то не е само за нас, в глобален мащаб е така. Така че неспецифичните мерки на предпазване остават, който иска да носи маски. Сега не знам какво толкова имат против маските. На някой, може би, наистина много му пречат маските. Но ние, лекарите, специално от както сме започнали да практикуваме, особено когато влизаме в операционната, винаги сме с маски, така че за нас това не е проблем. Но става въпрос и за хората. Все пак има места, където, може би, наистина вируса в момента, този вариант, ни дава един светъл прозорец, защото не е чак толкова страшен, не е толкова смъртоносен. Може би, защото се постигна и някакво, макар и много по-слабо от другите страни ниво на вакцинация, но все пак да речем в градския транспорт, може би трябва да се носи. На други неща, където се има стълпотворение на хора, трябва да се носи. Така или иначе хората, до някъде чисто човешки ги разбирам. Това наистина дори по време на световните войни такива ограничения не е имало. Както знаете, аз много обичам да сравнявам с блокадата в Ленинград. Дори по време на блокадата са се свирили симфонии и концерти. Седмата симфония на Шостакович е свирена под артилерийски обстрел. А сега концертните зали и театрите опустяха. Така че разбирам, че се е натрупало нещо, което трябва да се освободи. Но вече остава личната отговорност и другото, което може да са сигурни хората, решимостта на лекарите. И на медиците. А разбрахте ли какъв е този вирус? Защо толкова оплаши света, специалистите, политиците, част от хората искрено се бяха вцепенили от страх? Аз съм виждала такива. Да, защо? Да. С какво е по-различен това, от свинския грип, например? Много по-различен. Свинския грип, по една случайност, тогава бях на работа в щаб-квартирата на НАТО в Неапол и трябваше да разработваме планове за специфичното предпазване на персонала, военния персонал в театрите на действията. Докато подготвяме плановете, свинския грип премина през света. Той си беше една вълна, която
просто заливаше и отминаваше. Докато този вирус, особено между първата и втората вълна, той по-скоро, ако ще го сравняваме, като един потоп, като едно наводнение, което потопи всичко и не си тръгна. Освен това, беше абсолютно неизвестен. От Китай достигаха някакви съвсем откъслечни и до голяма степен манипулирани сведения, докато не се случи това в Италия, което ни накара всички да замръзнем, да изведнъж да решиме, че наистина ни чака нещо много. Имам предвид лекарите. Яви се, разбира се, като един огромен вируса, като един огромен тласък и на науката, на медицината, на фармацията, на толкова много индустрии. Това не са само за лекарства и ваксини, за дезинфектанти, за облекла, за каквото се сетите. Цели нови отрасли се развиха във връзка с това нещо. Да, но въпреки всичко, пак остава една голяма неизвестност. Изненадваше, всяка една вълна не изненадваше. Тази неизвестност е много странна в това. Сега, когато уж сме по-спокойни, можем да говорим за това. 80% вакцинирано население в Англия, в Франция, ето сега в Гърция. Рязко повишаване на заболеваемостта, вероятно сте го следили. У нас не знам точно колко са вакцинираните, има някакви данни, но то е много далеч от европейското ниво. Ами с нищо не се различаваме. Какво се случва? Дали аз за това през цялото време питам, дали не се прекалява с страховете и с преградите, които се слагат пред човека и този вирус? Ами, то разбира се всяко крайно нещо. В някаква степен неправилно. Но ако се връщате в началната реакция, в глобален мащаб, пак ви казвам, глобален, наистина беше много неизвестно. Видяхме как вируса като нещо невидимо минава и коси десетки хиляди. И всеки си мислеше за неговата здравна система, как ще се справи. Затова, може би... Не, аз вече питам от медицинска гледна точка. Една и съща заболеваемост има при ниско вакцинирана страна като нас и много високо вакцинирана като гърци. Пак е като вълна. Просто ще дойде и тук това нещо. Но става просто, че самия вирус е различен. Самия вирус ни дава благодарение на това, че има доста вакцинирани хора, ни дава така една възможност да не претовариме системата. И сега да се върна и за страха. Едно е страха, който така, не искам да кажа, че трябва да се насажда или обратно пък да се пропагандира някаква безотговорност, но самия вирус, когато порази човека, наистина има елемент страх, но това е когато се разболее. Ако човек се разболее в средно тежка или по-тежка форма, абсолютно един и същи симптом, който го има при всички хора, е страхът какво ще стане с мене. Така че това наистина може да се каже заболяване на страха, ковида, заболяване на страха, но в личен план за той, който се разболял. Финално изречение. Инак, да, финалното ми изречение ще бъде малко по-различно. Около 120 медици загинаха на първа или последна линия, така или иначе в ковид-зоните. Забравата покрива тази саможертва, така че мисля, че е време обществото да помисли за някакъв материален спомен, да се остави за саможертвата на тия хора, които стояха срещу вирусите. Така е, забравата е втората смърт. Благодаря ви за този разговор. И аз ви благодаря.